Здравейте! Вие сте със съботното предаване на въпросите. Сега да видим и събеседниците. Гласове от червената зона. Разговор с доктор Светислава Гълъбова. Среща с Стоян Михалев от Демократична България, тази странна предизборна кампания. Гост в студиото Емил Спахийски, медийна империя за рециклиране. Видеокарикатурата на Чавдар Николов специално за предаването. Положението има едно единствено измерение. Това е противостоянието на тема зелените паспорти и зелените сертификати. Казват, че сега драмата е в това колко човека протестират, а от другата страна са колко човека са се наредили на опашка. А тези две групи ще решат ситуацията, ще осигурят развръзката, така да се каже. Нашите гости могат да анализират всичко, което си наумят и без друго. Госпожо доктор, ние всички сме за вас. Как оценявате състоянието ни, нашето състояние, а също така и на широките народни маси, които се оказа, че не искат разумен избор, те искат остен? Да, за съжаление сте абсолютно права, че не се иска разумен избор, че не се мисли какви са алтернативите и не се анализира ситуацията при предпоставките такива каквито са. А предпоставките ни са слаба здравна система, застаряващо население с лош здравен статус и липсващи медицински специалисти, лекари и сестри. Съотношението лекари и сестри в Европа е 1 към 3. От нас е 1 към 0,8. Ситуацията е такава. Вирус има, боледува се, много хора постъпват в болници и здравната ни система ще се счупи. Това са предпоставките, които обуславят тази ситуация. И ние трябва да изберем поведение или когато казваме не, да предложим алтернатива, която да се съобрази с тези предпоставки. Те не подлежат на промяна нито в краткосрочен, нито в средносрочен план. Това е доста безотешно, което казвам. Това са фактите. Добре, нека малко да, как да кажа, социалните измерение на това, което вижда художникът Чавдар Николов. А там има някаква ирония. Имаше един музикален мотив, който е родопски. Идва да покажа за изследване на националната психология. Господин Спахийски, вие какво виждате в настроенията, които се образуваха в резултат на едно административно решение, което беше до някъде предопределено? Думата остен много пасва на цялата ситуация, защото тази вродена българска мнителност и вроденото самосъзнание, че трябва нещата да се уреждат за по някакъв таен начин, както виждаме и карикатурата с пари, скрито по някакъв начин под масата, това доминира в менталитета на българина. Тъй като ваксините бяха осигурени и без пари, българина прозря, че в това има нещо тъмно и съмнително. В момента, в който стана ясно, че ежедневието им, комфорта ще бъде нарушено, вече огромна част от хората спряха да разсъждават в контекста на теории на конспирациите и започнаха да се редат на опашките, да си намерят сертификат. Разбира се, огромна част от тези сертификати най-вероятно са фалшиви заради нещо, което ми е адски странно. Най-големите антиваксери, най-големите проповедници на това да не се вакцинират хората са сред лекарите и сред медицинските лица. Да, сега разбираме размера на тяхната съпротива, а покрай тези преки репортажи трябваше веднага да се наредят, да си оправят положението, за да се ходят на работа. И вие, може би, доктор Гълбова, сте подозирали, че това е така от контактите с вашите колеги?
Да, имах някаква представа, но разбира се, не чак такава, с такава конкретика, че става дума за толкова много антиваксинални настроения сред лекарите, сред медицинските специалисти. Но си мисля, че причините, поради които тези настроения се породиха, не се различават от причините, които породиха подобни настроения изобщо в хората, не специалистите. Не бива да забравяме как започна всичко. Не бива да забравяме, че преди една година ние при много по-ниски нива на заразеност, ние бяхме затворени. Жандармерията пазеше входовете на Витоша, пейки по парковете бяха демонтирани. След това започна да ни се представя ситуацията от... Тя се комуникираше от неспециалисти по епидемиология, от коремни хирурзи, миколог и така нататък. Миколога след това се намери мястото като жури на България търси талант. И това породи неверието, което е наистина тежко. И... Смятате, че тази премодулация е образувала недоверието? О, със сигурност. Със сигурност има огромен принос лошата комуникация по време на пандемията. Обаче трябва да сложим... Не е само тя, разбира се. Трябва да кажем и изключително сложния медиен фон. Доколкото трябваше да бъдат прочетени и изслушани безброй информации, противоречащи си. Разбира се, това е част от идиотщината на момента. Ако това продължава да бъде доминанта в медиите, може да ни унищожи по някакъв начин. Аз отдавна изповядам тезата, че балансът убива журналистиката. Да. Защото когато имаме такова положение с пандемия, не може да имаме постоянно да даваме думата, тъй като някой е казал, трябва да се вакцинираме и да обясни научно защо трябва да се вакцинираме и ние да виждаме практически как държавите, които са вакцинирани, се отварят и работят икономиките. И в същото време задължително трябва да дадем думата и на някой, който е против ваксините. И по този начин се размива отговорността на хората, които пращат послания, имат отговорност някаква. Преди да бъде убедено обществото, имаме лидери на обществото, имаме радно мнозинство, чак тогава масите тръгват след тях. И тъй като даваме на типа Мангаров хора да разказват как това си обикновен вирус, няма нищо страшно. Лично аз успях да го изживея това и да продължавам да го изживявам 7 месеца след като съм изкарал 4 болници, началото 1 месец в болницата. Мой колега и приятел почина до мен. Видях още 2 души как умират. И разбирам как... Не разбирам, аз освен, че бях убеден, виждам какво означава този вирус да вине с пълна сила. Това беше предишната вълна, когато тръгнаха нещата. И още не съм се оправил от тази болест. Съчувствам. Вие виждате тази тема от един много, много тежък. Аз и преди това съм бил на тезата, че когато има война, тук няма демокрация, просто трябва да се спазват някакви мерки, така че да се спаси нацията, да се спаси държавата, икономиката. Виждаме как протестират хора пред Министерство на здравеопазването, виждаме кръчмарите, които протестират, но не сме видяли тези хора. Моля ви, това се казва сдружение на заведенията. Ние не сме ги видяли те да протестират срещу това, че няма пълна вакцинация на хората, за да можат и баровете да са отворени, и всичко да е отворено, тъй като като карикатурата на Чавдар Николов, и дори да беше забранено, не им пукаше на кръчмарите за това. И тук говорим за определен тип кръчмари, които са основно покрай Витошка. Вижте, това надминава, защото обещанието на Алибегов, господин Ричард Алибегов, да, е да има не просто протести, а бунтове. Това надминава нашите очаквания. Той самият по някакъв начин беше... любимо лице, за да бъде приеман от Борисов. Мисля, че има догадки за негови политически ангажименти. Има такива догадки. Това би било всъщност интересна партия, ако тя се образува. Сдружение на заведенията. Това нашето време създаде. От друга страна, отношението на всички политически партии е доста нерадостно. Те решиха да се упражнят върху темата и всички се изказаха негативно. Върха беше, че БСП поиска оставката на здравния министър. Една рисунка на Христо Комарницки по някакъв начин внася темата.
Това е добър лозунг. Да. Свобода или смърт. Но много ярост на Корнелия Нинова, макар че от нейната партия никой не се зае да обясни. Или може би пропускам. Само ако мога да, да откраднам от вашето да. Време. Факт е, че в България нищо не се прави като хората и здравният министър показва, че той беше убеден на антиваксър също така, само се спомня преди да стане министър, но когато имаме прогнози, когато беше ясно, че октомври месец ще има четвърта вълна, трябваше много по-рано да бъде обяснено на хората и това да бъде много ясно пропагандирано във всички медии, когато дойде вълната, когато стане 200 души на 100 хиляди, 300 души, какво се прави, когато стане 400 хиляди, тогава ще има задължителен зелен сертификат. Това, ако се знаеше още от август месец, в момента никой нямаше да има мотив да протестира или да прави каквото и да е. Всъщност това, което направи министърът, постфактум, знаейки, че нещата отиват на зле и колебайки се от това дали да бъде мил на един или мил на другия, се взе... Непопулярна позиция. Непопулярна. Тя е непопулярна, но тя е неефективна, защото, например, както съм аз фанат коронавируса с бърз антигенен тест, но изкара в болницата, аз не мога да си изкарам зелен сертификат и това го осъзнаха, че е грешка и ще бъде от понеделник нататък евентуално възможност да бъде свъртикат. Не, че аз не искам да се вакцинирам, но когато си по време на лечение или имаш възпалителен процес в тялото, абсолютно да. Забранено да се вакцинираш. И т.е. Аз не съм единствена, такива са стотици хора, които имат този проблем. А това може да се измисли и реши още август месец, за да може, когато поискат зелен сертификат, аз да знам как да го взема или как да бъда част от това общество. Така че от тази гледна точка самият да, министър безспорно, има своите грехове. Много тънкости, както се оказва в това. И разбира се, всичко е важно, защото засяга нервите на хората. Но, доктор Гълъбова, какво обогати тази епидемия, пандемия, вашата наука? И на какви заключения сте свидетел в вашите там публикации? Нашата наука се обогати с това, че се потвърди за сетен път, че сериозните стресогенни фактори водят до повишаване на невротичните заболявания, каквото повишаване безспорно имаме. И то не е никак необичайно. Това, което се вижда напоследък, обаче изглежда вируса по някакъв механизъм, все още непознат на науката, засяга и мозъка, защото се наблюдава едно увеличаване на псевдодементни синдроми, по-често срещане на псевдодементни синдроми и на такива не много ясни ментални отклонения, които при други вирусни заболявания не сме виждали с такава честота. Не е толкова много, но определено честотата е по-голяма, отколкото при други заболявания. И разбира се, това, което се вижда, то се констатира от всички, са проблемите при децата. Защото ние за първи път имаме такова животно наречено онлайн обучение, при това за толкова дълъг период от време. Децата губят социални умения или създадените ги разграждат, или изобщо не ги създават. От много ранна възраст започна този проблем. И заедно с това те са изложени на една твърде дълга експозиция на екрани. Преди това се борехме с те да не са на екран дълго време. Сега тази битка, 5 часа, тази битка я загубихме. Да. Едни 5 часа са им сигурни на екран. Задължителни, бихме казали. Задължителни, да. За качеството на обучение не бих посмяла да се изказвам, защото не съм специалист, но примерно чела съм много сериозни интервюта на учителя по физика Тео. Да. Доктор Тео. Да. Учителя Тео. Учителя Тео, който споделя доста притеснителни изводи, а на него и на хора като него можем да вярваме. Та, в крайна сметка, то всъщност сметката никак не е крайна, ние сме в вихъра на пандемията. Тази лоша комуникация и това, за което говори господин Спахийски, липсата на предварителна информация и нагласа у обществото какво, кога, как ще се случи. Ние сме хора, имаме нужда от яснота. Може да ни чака нещо лошо, ама трябва да знаем колко е лошо и в какви срокове. Ако това се беше случило, ако беше спазен плана,
както беше разписан, и ние бяхме подготвени и медийно, и изобщо комуникационно, аз съм сигурна, че нямаше да се стигне до тези неща. Трябваше да се предвиди, че това е възможно да се случи в предизборна ситуация и партиите да направят това, което направиха, което не им прави чест на лидерите, те мислят за рейтинги. Тоест, те са си едни чисти политици. Иска да извадят полза от ситуацията. Да. Ама държавника не мисли за рейтинг, той мисли за хората. Защото аз искам всички тези политици да ги питам, добре, не искате това, не искате това, не искате това. Какво предлагате? Какво предлагате, за да не умират толкова хора? В Англия онзи ден, за да на нощи са починали 224 души. В България бяха 220. Това е здравната ни система. Нито сестри ще имаме, нито лекари. Нашето положение е още по-разклатено, така да се каже, заради популярността на партия ГЕРБ, която води сондажите сега за нагласите в изборите. Това ще се случи за пореден път, да бъде фаворит. И гласовете ги модерира, така да се каже, ги увеличава Ерихонската тръба на Борисов. Той иска да изглежда като един истински атлас, който е поддържал на раменете си нашия стандарт на живот. Регулирал е ток, какво ли не, всичко в живота ни. И сега той упражнява тази критика. Може би ще видим елементи на неговите изяви. Има право да се казва човек. Ама или прави на вашето такова, или прави. Ама съберете и се във офиси си горени, кой искате. Не сте комунисти, бе. Да, да, сега ме, кой искаме. Мръстите. Уууу! Бойко! Букун! Бахи цел, тук! Уууу, мъжови! Защо аз не го нарушавам? Може си викам, какво си искам? Това видео по-скоро е в град Дупница, ако не греша. В град Дупница, където имаше неблагополучие на неговата изява. Но самите речитативи на Борисов заслужават внимание. Вие как мислите, какво е неговото състояние? Понеже често пъти става дума за, както се казва, не в нормата тон и обращение. Да, сама го казахте, не в нормата. И това са наистина едни речитативи, които на пръв поглед изглеждат граматически свързани, но при един не съвсем задълбочен анализ се вижда, че те нямат логическа връзка едно с друго. Започват винаги с аз, винаги е задължително участва президента Радев. Разбира се, оцветено в някакви негативни краски. Борисов има типичното говорене на диктатор. Нищо в неговото управление и сега, когато вече повече от 6 месеца не е на власт, не се случва без неговата лична санкция. Той продължава да има отношение към хората покрай него, като към кукли на конци, които дърпа. Спомняте си, съвсем наскоро председателя на Общинския съвет подаде оставка и Борисов не се посвени да каже, че това е станало, защото той така е пожелал. Това е типично диктаторско отношение към всичко и към всички. Сега ще видим един от участниците в предизборната надпревара. Това е битката за Варна. Някой така, нали, военен термин използват. Стоян Михалев от Демократична България. Тъй като неговото включване ще ни даде възможност да чуем какви са, как отекват всички тези въпроси сред избирателите, за какво говорят, за какво ви питат. Е, вие как смятате, трудно ли е да се прави кампания в такива обстоятелства? Здравейте! Добър ден! По-скоро добър вечер! Добър вечер тогава! Значи ситуацията наистина е много сериозна и кампания в такава ситуация трудно се прави, разбира се. Към момента знаем, че няма локдаун, така че са възможни срещите и разговорите очи в очи, разбира се, не на закрито.
предимно на открито. Това са разговори в публичните места, като парковете, по улиците се срещаме, говорим по различни теми. Естествено, че това, което се случва, тревожи всички. Тази тема е много сериозна от гледна точка на това. Не само, че хората бяха изненадани и ограничени в своето ежедневие, но разбира се, по-сериозното е това, което се вижда от данните, които виждаме, смъртността, която се покачва, новите заболели, кривата на епидемията навлиза в една много сериозна фаза и ние като отговорни политици в Демократична България не можем да, не обърнем внимание на това, защото човешките живот и здраве са наистина на най-висок пиедестал в нашите ценности и е важно той да бъде защитен. Може ли да кажете до каква степен беше нормално всички политически партии да нападнат здравния министър и даже някои от тях да искат оставката му? Нима това е съпричастие към всъщност основния въпрос – оцеляването. Според мен мерките дори са закъснели. Ако може да бъде упрекван министъра и това управление, че тези мерки закъсняха и освен това те трябваше да бъдат така направени, че хората да бъдат подготвени. Не може в 17 вечерта да се каже отутре учениците няма да са на училище. Тоест няма да са присъствани. Това поставя цели групи от нашето население в невъзможност да се справят с такава непосилна задача. И такъв тип мерки трябва да предварително да бъдат подготвени хората, да бъдат дадени възможности, как да се справят, да бъдат дадат варианти, разбира се. Защото все пак тук става въпрос за ежедневието на милиони в България и както знаем тези хора трябваше да знаят, че това ще се случи не така изведнъж, а че са закъснели мерките е факт, защото този тип зелени сертификати знам, че в Европа отдавна са въведени. Може ли да кажете каква е позицията ви по отношение на тези спонтанни протести, които организира Али Бегов с неговата организация Сдружение на заведенията? Вижте, доколко са спонтанни и доколко не са спонтанни, не мога да определя. Едно е факт обаче, че тези заведения като цяло са силно ударени от епидемията, защото знаем, че хората, които работят там, много голяма част от тях загубиха работата си и те се притесняват за семействата си, за оцеляването си, но не може само едната гледна точка да бъде разглеждана. Все пак ние знаем, че ако не се намали натиска към болничните заведения, ще започнат да се случват много по-страшни неща, започват да умират хора, които традиционно до сега техните здравни проблеми са били решавани от медицината. Но по простата причина, че всичко е задръстено, всичко е пренатиснато, пренапрегнато, знаем, че и вдъхват вече и здравните работници в това натоварване, много голям колапс може да се случи и няма как да не се вземат мерки. Няма как. При тези числа, които виждаме всеки ден, не е възможно. Как гледате на конкуренцията в самия град? Имате доста сериозна задача. Има ли там безмилостна борба? Не мисля, че във Варна има безмилостна борба. Така или иначе аз се явявам за трети път като водач на листата на Демократична България в град Варна. Запознат съм много добре, както и с града, така и с областта, с проблемите. Вече хората ме разпознават, тъй като това са три кампании. Две от тях бяха по един месец, сегашната първа започна. Така че не мисля, че имам някакъв проблем в тази сфера. Да не говорим, че ние тук вече няколко пъти вкарваме със сигурност двама депутати от листата на Демократична България. Не виждам причина сега да е по-различно. Напротив, втория път дори бяхме покачили сериозно резултат. И това беше най-сериозното покачване за цяла България в като процент по съотношение, защото за район като Варна да качиш с едни 30% резултата си от избори до избори е доста показателно. Благодаря. Пожелавам ви успех. Разбира се, през седмицата ще,
ще видим и други състезатели, пак да ги наричам така, конкуренти във Варна. Това е любопитно и ще го извърши с нашите репортери програмата. Сега, господин Спахийски, бихме искали да чуем вашия анализ за това, което е основната драма на тези избори и как оценявате аргументите, с които те се въоръжават. Основната драма е, че има две в момента битки. Едното на президентско ниво, в другото е на ниво Народно събрание. Това, което чуваме напоследък, което се върти като рефрен за президента, че трябва да бъде обединител на нацията и това е ролята на президента, на държавния глава, е толкова достоверна, колкото и че служебното правителство няма никакви други задачи, освен да проведе избори. Ако погледнем назад, първо президентската битка, нито един от досега държавните глави не е имал обединителна роля. Единствено Георги Първанов успя да обедини три партии в една коалиция, но това е в рамките на шегата. Нито Петър Младенов, който беше посочен като държавен глава тогава, преди години, 30 и колко години, не успя да обедини нацията. Доктор Желю Желев, мир на душата му, благодарение на това, че той наруши конституцията, България беше поведена към европейското си бъдеще. Спомнят, повечето хора са забравили, но доктор Желев отказа да изпълни конституционните си задължения, да връчи мандат на БСП, които бяха с пълно мнозинство в парламента и можеха да изберат правителство, каквото си пожелаят и много бързо да прекратят агонията след декемврийските събития, които прераснаха в януарски събития на 97-ма година. Той остави това на Петър Стоянов и един месец на абсолютно безвластие, което имахме правителство в оставка, имахме бунтове на улицата, които бяха вече в студен режим, но тогава държавата беше преобърната с краката. Това не беше обединение, а по-скоро много ясна позиция на доктор Желев, че на къде трябва да бъде България, че трябва да бъдат прекратени в този момент опитите да се тласне България, да кажем, към Русия. Петър Стоянов направи това, което трябваше да направи, т.е. да на 4 февруари, когато успя да убеди БСП да не, и по-скоро двама души от БСП, които да не поемат ангажимент за второ правителство, да върнат мандата. По този начин беше отворен пътя на СДС към властта и най-вече веднага беше обявено България. Той убедил хора, които са били склонни да бъдат убеждавани. Точно така и мисля, че те си получиха своите награди по някакъв начин след това. Своят изненадващо Георги Първанов стана президент, а пък мир на душата му на Николай Добрев, неговите деца мисля, че живеят доста добре. Така че това пак е било, което мога да разчита, някаква сделка в цялата работа, но това не беше президент на обединител, по-скоро президент, който решава проблемите. Аз мисля, че ролята на държавния глава е да бъде коректив от особена гледна точка, много високо, държавна институция, коректив и винаги това сме го виждали президента да по някакъв начин да... С изключение на Плевнилиев. Там е друга тема, която дори не ми се коментира. Да, не беше никакъв. Но и той също беше свалил път... Коректив. Да, в момента, в който беше обявен на кандидатурата на т.е. позицията на шеф на ДАНС на господин Делян Певски, той свали доверието си от правителството, т.е. не е обединител, а по-скоро взе позиция. Петър Стоянов също беше казал, аз съм СДСР, така че виждаме на всеки един държавен глава има своята позиция и не, според мен слава Богу. Не, вижте, когато Георги Първанов е президент, той в един момент се засече с правителството на Борисов. Да. И беше доброжелателно, стори ми се настроен. И мисля, че имаха много добри такива... С изключение на конфликта с Дянков. Имаше синергия на много хубава, дори ако спомням Мишо Бирата историята. Явно добре са си вървели комуникацията между тях, но... Дянков създали неприятности на Първанов. Там имаше... Много го изплашиха след това и той се отказа. Абсолютно, да. Едно изказване, че Първанов е корумпиран и после му поискаха обяснение. Това го нарича млад милиардер. Да, нещо такова, но... Така ли, че това е позицията ми, че държавния глава трябва да си има своята роля на коректив, защото той стои високо, той е избран, той е нещо, как да го нарека, турбо-омбудсман на държавата, с много повече правомощия, разбира се. Така че той тази роля, която се вменява, че той трябва да бъде обединител на нацията, не е вярно. По-скоро той трябва да бъде почтен човек, почтен политик, който да
в моменти, в който вижда изпълнителната власт да прави лоши неща или пък законодателната власт, че приема лоши закони, той да бъде директен коректив. Това е един идеализъм, защото ще видим как ще се развият нещата. Без идеали няма как да вървим напред. Да видим. Но от друга страна, възможно ли е реставрация на Борисов? Говори се, че той ще използва всички възможни лостове и своите влияния, които не са малки в структурите, местната власт, администрацията, този големи фирми, които са на негова страна, така да се каже. И дали е възможно да се върне във властта? По някакъв начин да участва в управлението? Да, реставрацията е винаги възможна, особено когато народа не е зрял или политическите лидери на този народ не са зрели. Аз винаги давам пример, когато спорим по тази тема. След битката при 1402 година край Анкара, когато баязит е сразен от Темерлан, това е една от най-големите битки в Средновековието, Османската империя на практика е унищожена. Тогава европейските сили, вместо да се обединят и да възстановят европейските ценности на Балканите, те почват да се карат помежду си кой какво да заграби от Османската империя, което позволява в рамките на 40 години Османската империя не просто да стане, да се възстанови, но и тя да завземе Европа почти до Виена. По същия начин е битката 1444 година край Варна, когато пак султана е победен, но французи, поляци, власти се карат кой е победил султана. Султана се връща и набива всички. Това се случва и в нашата демокрация, когато ние приемаме, без аз обвинявам никого и да давам оценки в край на народа си ги дава тези оценки, когато смятаме, че нещо не е като хората, народът трябва да се обедини, да свали и да промени властта. В момента виждаме след бунтовете и протестите, ГЕРБ беше се сринал като доверие, изпаднал в изолация. Ние имахме два пъти шанс да имаме правителство, да имаме парламентарно мнозинство, макар и гъвкаво, което да промени много закони и тези закони да нормализира държавата или поне да има доверие към изпълнителната и към парламентарната власт, към законодателната власт. Това не се случи. Има много изгубено време и много изгубено доверие. Единствените партии, които стабилно седат на сцената, това са в момента наистина партиите, които наричаме партии на статуквото или то традиционните партии. Така показва. Че ако има някаква реставрация на това, което е опита на ГЕРБ, това ще бъде наистина вина и само на новите политически лидери. Да видим какво ще покажат действително изборните резултати. Сега имаме просто нагласи, които се измерят, в тях има и заклинателно съдържание. Често пъти те образуват, така да се каже, някакви, сами по себе си пропагандират. Но да видим каква е ролята на медиите. Вие оглавихте нещо, което звучи много тежко, то е много митологизирано. Бившата империя на Певски. Да. Медийна империя на Певски. Това отговаря ли на името отговаря ли на броя на изданията, на тяхната тежест? Звучи преувеличено. Ами, преувеличено е по принцип всичко в България. Първо не е империя, второ не искам да коментирам собственици на издания, бих искал да коментирам свободата на словото и медиите. Искам да коментираме това, дали е възможна промяна и дали тя е действителна, защото едно изследване, което бе проведено тези дни по европейска линия на една неправителствена организация за свобода на словото на Балканите. Има доста реномирани участници в него. Говори, че в България ГЕРБ е напълно съхранил своето влияние, медийно влияние. Включително и състава на Съвета за електронни медии, ако говорим за това, че 3/4 от хората там са избрани от ГЕРБ. Те са избор на ГЕРБ. Говори се и за влиянието на Делян Пеевски, който назначи Галина Георгиева, а в този доклад неговото име се чува 32 пъти, ако не греша. И става дума за почерка му. Вижте, първо аз много съм благодарен, че получих тази покана да оглавя изданията Телеграф, Монитор, Вестник Политика, т.е. Телеграф Мач срещу вестници. В които работят и много, много, много страхотни колеги, опитни журналисти. Това не е определено империя, но е най-голямата вестникарска група в момента. Тя беше придобита от собствениците на Нова телевизия и Нетинфо, което пък се
лидери в две различни насоки. Телевизия, да, и интернет. Да, и за тази сделка става дума в този доклад. За тази сделка, че те са овладяли медиите на Пески, братията Домощиеви. Това вече не са и братята Домощиеви, това е съвсем нова група, United Group, които... Те не са ли истинските собственици? Не разбира. В смисъл това, United Group са истинските собственици, това мога да гарантирам, защото аз не бих работил на място, където би имало цензура. Аз нямам абсолютно никакви, и колегите нямат абсолютно никакви пречки да пишат. Вие не ли сте по състава на тази нова? Да, в, да, Телеграф и Монитор са част от тази група. Е, нали навърха се брати Домощиеви? Не, не, отдавна не. В смисъл, United Group купиха, сделката е, United Group закупиха нова телевизия и NetInfo в пакет заедно с Монитор Телеграф групата от брати Домощиеви, от господин Делян Пеевски. Това е сделката, която е съвсем нова група на българския пазар. Тя е международна компания, която има медии на Балканите, има и начало е американски консорциум. Да, това имат и много широк спектър от бизнес, който... Това е един много важен момент, защото когато имаш могъщ консорциум, който не е локален, не зависи от българските политици, тогава свободата на словото е много възможна. Ние виждаме, че... Това и ви убедиха, че вие ще направите промяна и това ще стават действително свободни медии? Не е било необходимо да ме убеждават в момента, в който нямам никакви ограничения в това, което колегите трябва да пишат или не пишат. Те имат пълната свобода. Не им се проверяват дописките, не се четат текстовете в този смисъл кой е лош, кой е добър. Няма посочени лица. Изключително в момента дори с това, което сме поставили като задача и искаме да превърнем Телеграф като компания, са няколко посоки и като едно от тях е наистина в скоро време ще бъдат изненадените приятно като колеги. Един проект, който подготвяме в момента, но не мога да говоря в детайли. Категорично не само, че нещата върват на добре, но ще бъдат, ще има такъв един ренесанс в това, което наричаме свобода на медиите. Обещавате? Обещавам. Ако не съм там, значи не е станал. Но вижте, това е което всички трябва да знаят и вашите зрители, е, че за разлика от безплатните медии, които са ефира или интернета, това го е казал Йосиф Хербст, читателят гласува всеки ден в случая в своето левче за един вестник. А ако ние сме непочтени, ако ние лъжим, читателят не е толкова глупав, ще спре да гласува всеки ден за вестниците. И нещо по-важно, ние в момента не сме времето на Йосиф Хербст, когато има само вестници. Това е единствената медия на времето, когато е съществувало тогава в България. В момента имаме радио, имаме телевизия, и то хиляди канали, имаме алтернативата, имаме свободни вестници, които нали, така, винаги са били свободни като вестник сега или прямо Економедия. И това е всъщност част от разговора, който трябва да водиме. Защо, например, вестник сега не остана като водещ ежедневник и да хората да го търсят, да протестират и да искат да го съхранят. И защо според вас? Защото всички вестници са на загуба. По две причини. Първо, самата конюнктура не само в България, но в цели Европейски съюз, най-голямо рекомодател се оказва държавата. И държавата, че своята реклама успява да смачка пазара, такъв какъвто е естествен им ход. Второто нещо, дигитализацията, пак е една от причините, но така ли, че сайта и на тези вестници, които никой не им е пречил да изказват каквото и да е, когато и да е, също показва, че има някакъв шум в системата. Немалък. Ако имаме предвид амбициите на Борисов да обсеби всяко медийно кътче своите фигуранти. Не трябва да пропускаме, че имаш и много сериозен политически натиск. Аз все пак съм сраснат с съдбата на вестник сега и съм виждал този натиск от времето на... аз говоря от политическо отношение, от държавата. От времето на Иван Костов, през Георги Първанов като президент, когато натисна издателят с много груби средства. Аз бях тогава изпълнителен директор, когато се наложи да съкращаваме бюджет поради това, че държавата проверяваше само рекламния договор на Овергаз с вестник сега.
Така, след това това продължи през времето на господин Борисов, но... Говорим за Цумгейт, като оплакване на Сашо Дончев, че е бил притискан. Но става просто, че медията по принцип... Никой един политик няма нужда от свободни медии. Въпрос на зрело общество е да си пази медиите и въпрос на зрело... Защото оставени четвъртата власт сама на себе си, тя не може да се справи. Има нуждата от своите читатели, своят народ. Сте направили своя избор? Да. А това рециклиране звучи ли ви обидно, което... Не звучи точно. Технологически не е точно. Рециклирам. Рециклирам нещо, което се фалил на буклука и искаш да направиш съвсем нещо ново. Делян Пеевски се кълне, че няма нищо общо с тези медии. Той се трябва да заживее някакъв свой живот, но подозрителността остава. Не. Може би това е даже нещо по-тежко, отколкото да отразявате война. На война също трябва да бъдеш честен и трябва да внимаваш да не те застрелят, разбира се, но това се спазват едни правила. Вие ще воювате някаква призрачност на настроенията към тази медийна група? Никой нямаше да се захвана с вестници в момента, ако трябва да се налага цензура. Аз съм най-малко човек, който може да наложи цензура. Добре, кажете ми какво мислите за кандидатстването на Делян Пеевски в две листи в изборите и въобще как Движението за права и свободи беше свалило доверието си от него, т.е. игнорира го, въобще не говореше в предишните избори за тази фигура. Сега вече напълно подкрепят неговата кампания. С Мустафа Карадая беше някъде. Да. Между другото, като споменахте война, е това много хубав пример. Като зарядях войната в Косово, имаше два типа военни, които можеш да отразяваш. Едните бяха руските войници, които като отидеш при тях и те се затварят в сатлюковете, отказват да говорят, дори насочват автомати срещу теб. И примерно да кажем НАТО, американските войници, които когато отидеш и попиташ някого от тях нещо, те бяха изключително отворени до нивото на своята компетентност. В случая не знам защо аз трябва да отговарям от името на Делян Пеевски, защо се кандидатира в два мандата. Какво аз като журналист и като демократ смятам, че всеки има право да се кандидатира където иска и партията, която го издига, да го издига. Още по-любопитно е, че той се срещна официално с кмета на Велико Търново, кметът от ГЕРБ. Изключително това означава, че между ГЕРБ и ДПС всичко е кохерантно по отношение на Делян Пеевски. Аз не мисля, че публиката има някакво съмнение как се движат нещата в държавата. И не виждам защо ли е опитно, че те се срещнали, като винаги са били в някаква симбиоза ГЕРБ и ДПС. Добре да го видим като изобразяване. Нали? Това е винаги това полезно. Искам да уточним, че това го коментирам като журналист, не като в позицията, която се намирам. България има нужда от представителство на всички, не само като политически изявления, но и като етноси. Това така, може да ви направи само по-предпазлив. Полезно би било, защото говорят, че Делян Пеевски е най-предупредения човек в държавата и той навреме се освободи от много от своите авуари и собствености. Дали това не се е случило и с медиите му, колкото сега да се кълне, че няма нищо общо с тях? Това няма никакво значение от гледна точка при нас, защото това, което виждаме, когато белия бизнес има собственост в медиите, се интересува да прави бизнес само на бяло и на светло. Така че това, което ме интересува, е, че бизнесът, в който участвам в момента, е изключително на светло. Нищо, и светлял, така да се каже. Защо е светлял? Аз казвам, че в бизнеса, в който участвам, той е изцяло на светло, защото няма договор, който да се слага под масата и няма нещо, което да бъде да се прави като политика, без това да не е ясно на принципите. Първо имаме принципи юридически, след това имаме етични принципи, които се прави журналистиката и това се личи по това, което излиза в медиите. Аз пак казвам това, което Йосиф Хербст е всеки ден, за разлика от всичко останало, ние зависим от поведението на читателя. Ако читателя няма доверие, той просто няма да си купи вестник. И това един път стане ли, той е завинаги. Значи това е най-страшното нещо в един вестник, който се проваля, е, че той много, много, много трудно би могъл, а почти невъзможно да върне аудиторията. Лежите върху славата на Телеграф ли? И каква аз лежа върху славата на собственото си име, което мисля, че никой не е опетнявал. Да, безспорно. Наистина, прекрасни репортажи. Това е, между другото, това е най-голем... И филми. Благодаря. Но мисля, че това е най-големото, така, как да кажа, конвертируема валута, която може да има един журналист, е неговото име.
защото ако той си го сложи един път, може да проведе... Затова се интересуваме защо сте направили този избор. Точно за това, защото виждам възможността да направим... И между другото, наистина очаквайте много хубави новини от към тази гледна точка. Какво ще направим с медиите в съвсем скоро време и като... И мисля, че това, което получих като реакция от колеги, е една надежда от това, което предстои. И затова и получаваме много, получавам също много обаждания от колеги, които искат да се включат в тези екипи. А вие говорите, че в вашите редакции са завърнали прокудени хора. Кои са те? Дали това е типично и за телевизия? Чакайте малко, аз съм от само 10 дни. Да, именно. Така че няма това като да се отвори вратата и да свърне. Казвам, че има много обаждания, които идват, но наистина това го знаете вие много по-добре от мен, че човек в журналистиката може да изтъргува името само един единствен път. И това сме го виждали с хора, които са си продавали имената и след това ние сме забравили за тях. Това всичко е много романтично, че има толкова ясни провали, че един провал решава нещата. Не, е трагично, когато има провали, е трагично за тези хора. Те, според мен, някои от тях живеят и добре след това, които са се продали, но не смятам, че това е нашата съдба на това. Не случайно съм и в вашето предаване заради уважението, което имам при всичките години от БНР, когато сте водили и съм се учил на журналистика от вас. Значи това, благодаря, което съм... Но има етични принципи в журналистиката, които ако човек ги прекрачи, той е мъртъв за журналистиката. А пък, слава Богу, във вестниците това е хубавото, че то остава написано, то не може да се изтрие като в интернет. Човек може да отвори цялото едно течение на 30 годишна кариера на един журналист и да каже той ме лъже или той работи почтено с името си. Така че твърде късно да се продаваме за каквото иде. Да, но това е романтичната страна на професията. Няма докато... романтика, това са реалностите, защото наистина човек като се кипази един път няма романтика или неромантика, има реалности. Хората казват, той е такъв стана? И така приключват нещата. Като толкова вие всъщност живеете заради това да векува пресата. Какво стана с 24 часа и труд? Какво се случи пред очите ни? Пред очите ми? Вестници си върват по някакъв софтен път, който минава през пазарни отношения. Аз съм започнал кариерата си в 24 часа и след това е изненадващо най-много години изкарах последователно в вестник труд. Това, което се случва с всички медии и това, което е голямото дамоклевия меч на всичките нас е това, че наистина се срина търговския и първо принцип на медиите. Най-големият рекламодател поради европейските проекти се оказаха държавата. Тя държи всичко. Дори строители, които имат пазарен принцип, но участват в държавни поръчки, могат да бъдат смачкани, натиснати да не рекламират в медии. Когато една медия изкарва на пазарен принцип парите за свободата на словото, вече то не е и държавата може да смачка, може да, айде да кажем, не да овладе на 100%, но да направи свободата на словото зависимо до голяма степен. И в момента, ако една медия изчезна, винаги може да се появи друга медия, която е съгласна с това, което властта по принцип. Но това е безкрайна битка и винаги не само в България. Безкрайната битка за свободата на словото и медиите, но тук участва и нещо друго, което ние пропускаме винаги като играчи. Това е читателя, това е потребителя. Слава Богу, нали, сме европейска държава и когато има непочтено с медиите, тя може да отиде на съд. Но това, което е голямата заплаха за свободата на словото, е контекста на много статии, които могат да се появят. Но вие виждате, че мръсните лоши поръчки минават през електронни медии, които бъдат употребявани за няколко години, изчезват, появяват се други. За съжаление, такава е реалността в целия свят. В Съединените щати изчезнаха много вестници, виждахме как биват смачквани телевизии, виждаме как Нью Йорк Таймс се принуди да продаде половината от сградата, за да може да се издържа. Това видяхме как Гардиан спря да излиза като вестник. Много вестници спряха да съществуват, нещо, че са били жалон на свободата на словото. Както и в България. Както и в България. Но пак казвам, че ако ние нямаме за съюзник читатели, ако ние нямаме за съюзник зрителя, който гласува с превключването на алтернативата или отива в друг канал, където може да слуша лъжи,
Или въпросите, да. Да, в смисъл, че няма тук невинни хора в цялата среда. Ние сме един триъгълник от издатели, от журналисти и от читатели и зрители. Ако народът не е жаден за свободата, ако народът не иска да чуе истината и не иска да напрегне сивото си вещество, за да търси отговорите, не мисля, че ние имаме радостна съдба. Госпожо Гълъбова, сега е моментът да уточните вашето участие в инициативния комитет, който издигна Румен Радев за президент. Тези дни видяхме някакво измерване на неговата преднина. Тя е внушителна. Смятате ли, че битката е спечелена или тепърва предстои да бъде оспорван този пост? Аз съм сигурна, че господин Радев и госпожа Йотова ще спечелят това състезание. Отрасли? Вече съм разколебана и то не поради някакви техни действия, а поради това, че те като едни истински държавници загърбиха рейтинга и поеха отговорността да се вземат непопулярни мерки от техните в кавички министри. Изумена съм от това хората с каква лекота казват министрите на Радев това, министрите на Радев онова, и изобщо изглежда са забравили, че някой може да мисли с главата си, да взема решения след консултация с съответните експерти, защото тези решения, които ни са предложени от заповедта на доктор Кацаров, не ги е взел доктор Кацаров. Те са му предложени от експертния съвет по епидемиология. Тук е мястото да кажа, че към министъра функционират 43 или 4 или 5 експертни съвета по всяка медицинска специалност. Епидемиологията е такава и в експертните съвети влизат между 5 и 7 изявени водещи специалисти от съответната специалност, в случая епидемиология. Но така защо? Че доктор защо? Кацаров не му е хрумнало просто ей така. Та мисълта ми беше, че... Но защо да оспорваме и личната отговорност, когато той трябва да гарантира с думите си, с поведението си? Това е даже на върха на веригата на вземането на решение. Да, така е. Така е, но доколкото нито доктор Кацаров, нито Румен Радев са специалисти по епидемиология, е най-логично те да чуят специалистите и, разбира се, да си носят политическата отговорност за това, което правят. Та, след оповестяването на тези решения, които, пак казвам, не бяха комуникирани добре, това е моето скромно мнение, но са безспорно необходими и да, и аз смятам, че са закъснели, предвид ситуацията, която изложих, обстановката и непроменимите фактори в тази обстановка. Виждаме, че другите партии се активизираха, моментално започнаха да трупат рейтинг, без никаква мисъл за хората, без предлагане на абсолютно никаква алтернатива. Всъщност, основното внимание протича по посока на правителството, като да. Дебата все още не се е разгърнал за оспорването на тази власт, на президентската власт. И е възможно поради това нещо... Той да остане на второ място? Не, това не. Това е изключено да остане на второ място, а просто да се решат нещата на втори тур. Но... Смятате, че това ще отнеме част от възможностите му да победи на първия? Ами да, виждате, че хората, поне това, което аз виждам в социалните мрежи, аз съм активна, чета, хората отказват да мислят. Другото изумително за мен е как по едно действие на един човек, да, то е важно действие, отговорно действие, човека е президент на държавата, се зачерква всичко останало, няма край само заради това. Абе, хора, мислете с главите си. Добре, приемаме, че е сбъркал, макар че за мен няма грешка, казвам го съвсем спокойно като лекар. Това ли е всичкото? Добре, и като не искате този, кого ще изберете? Аз мисля, че нещата не са стигнали чак до там, до такава отчаяност. И аз мисля, че сега емоциите са още много пресни и казана все още ври, но ще се успокоят нещата, особено ако, дай Боже, мерките дадат резултат, защото нашата здравна система е наистина в състояние на свободно падане. Благодаря. Всъщност не трябва да благодаря за това изречение. Трябва да кажем, о, ужас. Ужас. Но... Ще се справим. И да не забравяме, че след пандемията трябва да можем
да се гледаме в очите и да си говорим. Благодаря за вашето участие. И гледайте ТВ1 в следващите дни, от понеделник нататък. Продължението на нашите въпроси е във вторник. Довиждане!